Усмихнати улици, усмихнати хора, усмихнати всички смеи в асансьора. Вече пред мен и теб няма бариери. Заедно щастие всички ние ще намерим. Обрано в мечти, доброто се събужда, тъжен не бъди. Сега ще ми кажете къде е училището, нали? Да, значи по същия път Нишава излизаме. Как се казва? Павелка. Малкият вълк на индиански. Много харесва индианци. По-добре Даваме индиански имена на всичко. Ти кой клас си? Пети. Хубаво ли ти е да ходиш на училище? Да. Какво най-много харесваш? География, история, човек и природа, български. Днеска имаш изпит, нали? Да. По какво ще те изпитват? По български. Това е национален тест, нали? Да. И какво по български ще те изпитват? Ами всичко, което не ме учи през годината. А не се ли притесняваш за изпита? Ами малко. Малко. Миналата година се притесняваше много, а беше много лесно. Ти какъв искаш да станеш, като пораснеш? Археолог. Много интересна професия си избрал. Да. Какво ще търсиш? Ами останки от древни цивилизации. Защо ти е толкова интересно? Защото искам да знам какво е имало преди нас. Ти как си представяш училище без бариери? Училище, което има санитари. Той много иска да ходи сам, без баба му да ходи също. Обаче за момента не може, защото количката, която има за придвижване, тя се бута като детска количка. Няма как да премине през подлеза и при най-малкият такъв бордюр има опасност да се обърне. И затова ние ползваме много, освен за разходки. За съжаление, още има мнение на деца, евентуално на родители, че децата, които имат проблеми, трябва да учат отделно. И включително той чува такива реплики, от които му става много мъчно. Колкото повече се говори за този проблем и реално се описват нещата, толкова повече хората ще осъзнаят, че това не е нещо, кой знае какво. Че това е един малък технически проблем при движването. И толкова по-лесно децата ще приемат за ученици, които имат такъв проблем. Защото поради различието не може да ходи, детето понякога попада в изолация. Не искам, когато поранне да напазя същия си проблем, да има начин да се придвижвам сам навсякъде. Просто мисля, че тази кампания, която води телевизията, е много полезна. Колкото по-малко се говори за нещо, толкова по-загадъчно и мистериозно изглежда то и съответно плашещо. Ти силен ли си? Така не е физически или психически. Както ти искаш. Така ни отговори. Както го възприемаш. От мен и двете. Какви филми гледаш? Ами, филми като Властелина на пръстените. А Властелина на пръстените, защо ти е любим филм? На мен ми не любими всички филми, които има битки. Следващата битка каква е? Не мога да го определя точно като битка, по-скоро като малко по-сложна игра. Аз не мога да го предпазя, защото аз съм с него 1 час сутрин и 2 часа вечер. През целия ден той е сам. Има придружител, но този придружител не е вътре в часовете, не е вътре в междучасията. Той просто му помага да се качва по етажите. Така че той сам се сблъска с всичко. Имало е сълзички, имало е моменти на голяма радост, когато е получил някаква много нежна бележка или картичка или някакво подаръче. Кажи някоя нежна бележка, която си получил.
Ами, имам един приятел извън училище, Стефан, който разбира проблема ми и ми се чувства. И веднъж ми беше написал: Вълко, искам да се научиш да ходиш по-скоро. А вие какво искате за него? Искам да е вътрешно спокоен и щастлив. Затова не е нужно на всяка цена да може да тича. Затова е важно... Обаче аз искам да тича. Пътят е труден, но ти имаш мен. Ще успееш до напред. Си устремен. Няма колебания, няма и съмнения. Нужно ми е също и твоето мнение. В този филм надеждата не умира. Тя е вътре в нас и не ни дава мира. Думата е любов, буквите са главни. Всички сме хора, но и всички сме равни.